Здравейте, българи! Мале, тук е страшна жега! Аз изгорях! Обаче пък а, имам новини за... Нали, след като се записах на борсата, казаха ми оттам, че ми трябва документ, който ми доказва, когато аз бях на социални помощи в Ирландия, а, ноември до февруари, документ, който а, доказва, че това се считал за стаж. Така писах им на социалните в Ирландия. Веднага ми пратиха отговор, веднага ми пратиха документа. Обаче една подробност има тук. Аз уточних, че искам да се изпрати по имейл, e защото те бяха готови веднага да ми го пуснат по почтата. На мен съответно това и ми вършише работа. И а, какво още? Приложих последното плащане, последния пейслип, копия от договора, а, приложих, а, там аз и ги свалих от gov.ai документа, нали, който им показва за стажа ми. Излиза всичко за последната година и половина. Та, а, много съм оптимистично настроена, защото а, като приложих и този документ от социалните, че всъщност се счита за стаж, просто следващата стъпка е да чакам. Да чакам а, и отидох на борсата само единствено там подадох тези документи. Те вече правят връзка с НОИ. No -E. И от НОИ, no -E, значи от борсата всъщност, ме посъветваха да отида в НОИ no -E след около месец и да попитам как вървят нещата. Как. А, дали искат още някой друг документ. А, а, просто да, да бъда заинтересована как моят случай протича. Но да изчакам, все пак да им дам време. Което ще стане а, около 27 август, горе-долу около тази дата. Защото аз няма съм в ловеч постоянно, така че се върна тук, за да, за да проверя как стоят нещата. И, и като цяло е това. Но просто аз така си мисля, че при всеки би се получило това нещо, нали, не само кандидатстването, но и одобрението. Защото организирана е цялата работа тук. Организиране аз не съм първия случай. Толкова много има като, като мен, които решават да се преберат в страната си, въоръжете се, с търпение, ако минавате през това и не дейте. защото е малко трудно нали, да останеш оптимистично настроен, да останеш спокоен, особено в началото без работа, нали, никой не иска да е в тежа си на семейството си и така. Разбирам ги тия работи, а, нали, то всеки случай е индивидуален деятел, не смея да поставям всички под един знаменател, но аз съм така. А, и така, ще чакам. Ще чакам и ще видим какво ще стане, но това е, това е основното, което свърших, а пък когато писах на социалните в, в Ирландия, а да, друг съвет Пишете наистина в който район сте били записани и в кое каунти. Защото аз бях Трим Каунти Meet. Не пишете до официален имейл, тъй като няма да ви обърнат внимание и отговора няма да е толкова бърз. Каунти Meet аз имах щастието да съм към тях, защото то е малко офище. И... и бърз е отговора, а пък достатъчно служители. Така че аз буквално като изпратих това запитване нали, да ми, да ми пратя този документ. И стана буквално за половин час. И то си пише, на документа излиза, пише от кога а, съм одобрена, колко ми е платено, до кога са ми плащали, какви такси а, са ми слагали на, на това плащане, т.е. какви такси аз съм плащала и че се одобрява съответно за стаж. Защото ти, значи, вие а, такси, без, да, ако плащате на, на един инком, нали, съответно, това се счита за стаж. Автоматично. И така ми казаха от борсата, спокойно, счита се, не се притеснявай повече. И съм в процес на чакане от днес нататък. Тъ... Ще направя, ще направя видео за личната причина, нали, поради която се прибрах скоро, но вече ще имам повече, повече информация как се стичат при мен нещата спрямо борса и другите там ще роти, чак в края на август. И, и така. Абе, най добрия урок е вървете се с търпение, ще се получат нещата. И и какво още? Това е, това е. То мина много бързо, много малко информация аз мога да дам сега, защото а, при регистрация всичко както протече, се изискваха повече неща и повече штороти. Ще добавя другите видеа, които вече направих и може да ги штракнете да ги гледате тях а, от ден номер едно, в който нали, прибрах се и се започна по институции, документи и така. За да може да влезете в uh, ритъм и по-детално да знаете още от началото какво се е случило при мене. Наистина се надявам много-много леко да ви минават нещата, защото при мен аз съм страшно доволна. Аз съм страшно доволна. При мен всичко протече доста бързо, без никво забавяне и uh, слава богу <съкъм> учих на, на много позитивни служители, на много дружелюбни. И се надявам и при вас да се э, стикат така нещата много лесно. Чао, хора! Лек ден! И, и до скоро! До скоро ще споделя ново видео скоро. Чао!